Ще направим разрез тук и тук. И един тук. О, Боже! После ще вземем мастна тъкан от гърдата, ще я оформим и ще преместим зърното. О, не зърното! Мислех, че ме подкрепяш. Подкрепям те, но трябва ли да даваме на този касапин да си играе с циците ни? Не са наши и гърдите са си мои. Ако свалят отпечатъци от тях, кой ще е главен заподозрян? Да разбирам ли, че не сте съгласен? Вижте, опитвам се. Не искам да я боли, но вижте тези сладурчета. Съвършени са. Могат да станат по-хубави, само ако от тях капят пари. Не се тревожете, когато приключа, пак ще са хубави, но годеницата ви ще се чувства добре. Не се съмнявам в таланта ви, докторе. От години се възхищавам на произведенията ви. Говоря за чудовищно големите произведения. Познавате работата ми? Да, имам доживотно членство в палатата на котенцата. Кръстиха пилон на мен. Може би ще помогне, ако добиете по-точна представа за крайния резултат. Това е Челси сега. Приблизително. А това е размерът, който препоръчвам. Къде е другата? Ето. Не се получава.